На 149 годишнината от героичната гибел на Христо Ботев, патрон на нашето училище, са построени. Здравейте, ученици! Поздравявам ви с патронния празник на първото училище в Чепинското корито. Уважаема госпожо директор, уважаеми заместник директори, учители, скъпи ученици, родители и гости. По традиция в навечерието на 2 юни сме тук, в двора на училище с над 200 годишна история, което с гордост носи името на Христо Ботев. Зарята и факлите, отразяващи тази вечер, не са просто част от тържеството. Те са символ на вечната светлина, която Ботев остави след себе си. Светлина, която ни води и днес към доблест, истина и свобода. Ботевата вяра, смелостта и саможертвата на хилядите знайни и незнайни герои и обещаи към родината са онези ценности, които оставят непреходни. Всяка година, в минутата на тържествената тишина, ние припомняме, че дължим свободата си на безмътния подвиг на герои като него и неговите храбри четници. Равнис! Мирно! Проверка! Почни!
Вечно ще блести славата на създателите на българската държава. На знайните и незнайни синове обрекли съдбата си на нейната свобода и независимост. Днес, 149 години след подвига на Христо Ботев и неговата чета, отново се прекланяме пред онези, които се бяха устремили към жадуваното и страдано освобождение, пред саможертвата на хилядите, паднали геройски за родината. Техните имена днес са легенда, пример и вдъхновение за поколенията. Скланяме глави пред светлата памет на героите. Георги Стойков Раковски, идеолог и ръководител на Българската национално-освободителна революция. Васил Левски, стратег и организатор на борбата за свободна. Ходом, марш! Господин Рапорт, почни. комендант, в първия отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за освобождението на България. Командир на отряда за... Господин комендант, във втори отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в априлското въстание от 1876 година. Командир на отряда Табакова. Господин комендант, в трети отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите руски, румънски, полски и финландски войни и български опълченци за освобождението на България от турско робство. Командир на отряда Пещер. Господин комендант, в четвърти отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите за съединението на България и сръбско-българската война от 1885 година. Командир на отряда Карова. Господин комендант, в пети отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в Илинденско-Преображенското въстание от 1900.